Искали ли сте някога да сте богати, не богати на външен вид, а истински богати? Богати в тишината на свободата, в лекотата на живота, без да се подчинявате на спешните сметки или на настроението на шефовете си. Почти всички сме искали това. Но малцина разбират какво наистина изисква това желание. Защото истинското богатство, това, което остава дори когато светът се срине, не се ражда само от добра заплата. То се ражда от една нагласа. От съвкупност от фини решения, които се повтарят ден след ден. И ето истината, която малцина имат смелостта да признаят: има хора, които никога няма да станат богати. Не защото им липсва интелигентност, нито защото им липсват възможности, а заради скрити навици, които саботират всяка възможност за свобода. Тези хора не са лоши, нито мързеливи. Често са с добри намерения, но са зле насочени. Те култивират модели, които ги отдалечават от просперитета. И най-опасното е, че почти никой не ги коригира. Живеят заобиколени от извинения, разсейвания и сравнения и продължават да повтарят цикли на финансова неудовлетвореност, които изглеждат невидими. Но има и друг път. Път, по който растежът не зависи от късмета, а от бдителността. Път, по който се разбира, както казва Марк Аврелий, че човек става непобедим, когато се научи да не бъде заложник на външните обстоятелства. В това видео ще разберете 5 типа хора, които, ако не се променят, никога няма да постигнат истинско богатство. И не само това, ще откриете как да прекъснете тези модели, поемайки контрола над своето пътуване. Числените примери, представени в това видео, представят реалност, която е обща за Латинска Америка. Но те трябва да се тълкуват символично и да се адаптират към вашата собствена реалност. Същността е универсална дори и цифрите да се променят. Тип 1 хора, които се страхуват да се провалят. Самият провал не парализира никого. Това, което парализира, е страхът, който създаваме около него. Очакването на срама, проектирането на болката, фантазията за осъждането. Хората, които никога няма да станат богати, живеят в плен на очакването за най-лошото. Те се убеждават, че да сгрешиш означава да загубиш, че да опиташ и да не успееш е знак за неспособност. И затова предпочитат да не рискуват. Отказват възможности, избягват промени, остават във фалшивата зона на комфорта, дори ако това струва най-съкровените им мечти. Но истината е, че тези, които се страхуват да се провалят в дълбоката си същност, се страхуват да живеят. Защото да живееш истински изисква излагане опити, импровизация и да и препъвания. Тези, които стават финансово свободни, са тези, които са се научили да уважават грешките, не да ги избягват. Те знаят, че провалът е само отчет за пътя, сурова информация. Отговор от света, който казва: не по този път, промени курса. И затова не се разстройват от него. Джеф Безос напусна стабилна работа, за да заложи на нещо, което никой не разбираше – дигитална книжарница. Знаеше, че може да се провали, но не искаше да живее с съмнението: ако Джонс Кей Роулинг беше отхвърлена многократно преди да се превърне в една от най-четените авторки на века. И въпреки, че всички врати бяха затворени, тя не се отстъпи. Защото отстъплението за тези, които живеят с цел, е поболезнено от отхвърлянето. Тези хора не са безразсъдни. Те рискуват с преценка, с проучване, с стратегия, но преди всичко с кураж. Куражът, който се ражда от съзнанието, че най-големият риск не е да опиташ и да се провалиш, а да не опиташ и да останеш на едно място. Тези, които никога не постигат богатство, обикновено рационализират този страх. Казват, че сега не е моментът, че липсва стабилност, че светът е труден. Но в дълбочина е страхът от осъждането, който ги спира да действат. Страхът, че опитът няма да се получи и че другите ще го видят. Този страх е детски, но мощен. И докато не бъде назован, той ще продължава да взима важни решения вместо съзнанието. Стоическата философия учи: истинската вреда не е в самия провал, а в убеждението, че той те определя. Сенека казваше, че нито една буря не потъва кораба, който знае кой е. А страхът от провал унищожава само онези, които са се отказали още преди да се появи първата вълна. В ежедневието този тип хора казват не на новите идеи. Избягват предизвикателните разговори. Винаги остават на средностатистическата работа. Пестят енергия, опитвайки се да избегнат грешки.
и с това пропиляват възможности. Но никой не натрупва богатство, опитвайки се да се предпази от всичко. Богатството изисква излагане, дори и контролирано. То изисква решението да се приведеш в движение и да се учиш по време на процеса. Който се страхува да сгреши, трябва преди всичко да разбере, че провалът е част от инженерството на успеха. Той е репетицията преди представлението, умората преди издръжливостта, черновият вариант преди крайния резултат. Можеш да продължаваш да отлагаш, чакайки подходящия момент, или можете да започнете да вървите, знаейки, че падането е част от процеса. Но падането не ви спира. Това, което ви спира, е да не мърдате от мястото си. Тип 2. Хората, които се оплакват. Да се оплакваше е лесно. Дори е привлекателно. Това е бърз начин да облегчите фрустрацията, да се освободите от отговорност, да сочите с пръст навън, когато нещата не вървят добре вътре. Но за тези, които търсят свобода, финансова или екзистенциална, оплакването е коварна и опасна капан. Хората, които никога няма да станат богати, имат този навик. Оплакват се от правителството, от шефа, от трафика, от инфлацията, от късмета. Но никога не поглеждат дълбоко в себе си. Те създават истории, в които винаги са жертви на нещо по-голямо. И затова не чувстват, че могат да действат. Не се движат, не се променят. Този порочен кръг има биологични корени. Проучвания на Станфордския университет показват, че постоянното оплакване физически променя мозъка. Хипокампусът, областта отговорна за паметта, ученето и решаването на проблеми, се свива при прекомерно оплакване. С други думи, колкото повече се оплаквате, толкова по-малко мислите ясно. Започвате да свиквате с безсилието. И това, което беше просто изливане на емоции, се превръща в научен модел на безсилие. Междувременно, хората, които създават богатство, заемат различна позиция да те признават проблемите. Но не се потапят в тях. Те практикуват емоционална бдителност. Предпочитат да инвестират енергия в решения, отколкото да губят сили в оплаквания. Вместо да казват «нямам време», те питат «как мога да преорганизирам графика си». Вместо да казват «всичко е скъпо», те мислят «как мога да увелича доходите си» или да намаля разходите си. Вместо да повтарят, че светът е труден, те действат така, сякаш всеки ден е шанс да напреднат, дори и с 1 сантиметър. Жалбата е пасивна, действието е стоическо. Марк Аврелий казваше: «Имаш власт над ума си, не над събитията, осъзнай това и ще намериш сила». Хората, които стават богати, знаят, че по-голямата част от резултатите идват от начина, по който реагират, а не от това, което се случва около тях. В ежедневието си, човекът, който се оплаква, губи време и не го осъзнава. Той повтаря изтощителни разговори за едни и същи проблеми с колегите си. Излива душата си пред семейството си, но никога не променя отношението си. Критикува всичко, но рядко предлага нещо ново. И този модел изчерпва енергията, надеждата и най-вече способността им да се променят. От друга страна, този, който култивира благодарността като принцип и отговорността като практика, развива различен радар. Той вижда възможности там, където другите виждат само ограничения. Той разбира, че не се нуждае от идеален сценарий, само от малко повече яснота, фокус и постоянство. Епиктет беше категоричен: не е важно какво ти се случва, а как реагираш. И това, което най-много отличава успелите от неуспелите, е именно това: изборът да реагираш съзнателно, вместо да се оплакваш с горчивина. Да се оплакваш е като да тичаш на пътечката за бягане. Изразходваш енергия, но не мърдаш от място. Ако искаш да се махнеш от мястото, на което си, първата стъпка не е да се оплакваш по-малко, трябва да замените оплакването с един прост въпрос. Какво е под мой контрол и какво мога да направя с това днес? Този въпрос променя съдби. И този, който започне да се води от него, вече не е част от проблема, а става част от решението. Тип 3. Хора, които не се учат непрекъснато, животът е постоянно движение. И както би казал Епиктет, това, което не се развива, се разпада. Този, който спре да учи без да го осъзнава, започва да върви към беззначителността. Хората, които никога няма да станат богати, имат ограничена връзка с познанието. Те виждат дипломата като крайна цел, затварят книгите след дипломирането си.
Смятат, че това, което са научили в миналото, е достатъчно, за да им гарантира сигурно бъдеще. Но истината е проста и брутална в днешния свят, който не се актуализира и изостава. Междувременно тези, които просперират, третират ученето като ежедневна практика. Те четат, слушат, наблюдават, задават въпроси. Не за да натрупват теории, а за да усъвършенстват действията си. Те знаят, че умът е мускул, който трябва да се тренира, разтяга и предизвиква. И че всяко ново усвоено съдържание е още едно средство за справяне с промените в света и за овладяване на себе си. Непрекъснатото учене е акт на смирение. Това е признание, че все още има какво да се развива. Че все още има неща, които не се знаят. Това е разбиране, че дори и да си опитен, светът може да те изненада. И че това, което е работило вчера, може да не работи утре. Хората, които никога не просперират, казват неща като «това вече го знам». Нямам време да уча сега. Няма смисъл да уча, всичко е срещу мен. И с това подхранват невидима стагнация. Предпочитат да се забавляват вместо да се образоват. Избират комфорта на разсейването, вместо дискомфорта на промяната. Дискретните хора, които забогатяват, правят точно обратното. Те използват свободното си време целенасочено. Превръщат пътуването с автобуса в урок, като използват слушалки и подкасти. Заменят произвол на сериал с трудна, но необходима книга. И не чакат мотивация, действат по дисциплина. Както учи Джеймс Клир в Атомни навици, малките, но последователни промени създават необратими въздействия. Да учиш 10 минути на ден изглежда малко, но правено в продължение на години, това напълно променя начина, по който виждаш, решаваш и живееш. Това е тайната. Знанието, когато се прилага, се превръща в предимство, а тези, които имат интелектуално предимство, се справят по-добре в кризисни моменти. Знаят как да преговарят, как да инвестират, как да пестят, как да излязат от лош цикъл по-бързо и с по-малко травми. В ежедневието този тип хора, които не се учат непрекъснато, също са склонни да повтарят грешки. Те правят същите грешки с парите, взаимоотношенията, работата, защото не спират да мислят, да преразглеждат, да учат. И без тази пауза, без това разширяване на съзнанието, те остават слепи по отношение на собствените си решения. Сенека ни напомня: докато живеем, трябва да се учим да живеем. Който не разбира това, остарява без мъдрост и плаща скъпо за тази небрежност, често със собствената си свобода. Богатството в най-дълбокия си смисъл започва в ума. Там се създават основите на действието. Там се формира отношението към финансите, работата, предизвикателствата. Затова да спреш да учиш на практика означава да започнеш да регресираш. И ако искаш да растеш, въпросът не е какво знам, а какво още трябва да знам, за да живея по-добре. Този въпрос е компас и който го следва, никога не се губи. Тип 4 хора, които не поемат отговорност. Има обща черта между хората, които живеят в застой, навикът да обвиняват всичко и всички за собствените си резултати. Те винаги намират виновник: правителството, шефа, родителите, училището, икономиката, късмета, системата. Всичко е външно. Всичко е извън техния контрол. И за това не се променят, не действат, не растат. Хората, които никога няма да станат богати, живеят с илюзията, че светът им дължи нещо. Смятат за несправедливо, че нямат възможности. Възмущават се от благоденствието на другите, но забравят нещо съществено: който прехвърля вината, прехвърля и властта. Стоиците виждат отговорността като първата стъпка към свободата. Не става въпрос за самобичуване, а за яснота. Това е осъзнаването, че животът няма да бъде справедлив и въпреки това може да бъде воден с достоинство. В ежедневието това се изразява по фин начин, когато бизнесът не върви, винят пазара. Когато не бъдат повишени, обвиняват шефа в фаворитизъм. Когато доходът не се увеличава, казват, че страната не позволява. Но рядко спират, за да преразгледат стратегиите си, комуникацията си, дисциплината си. Този, който поема отговорност, живее с повече болка, но и с повече сила. Той разбира, че е провалил, защото не е учил достатъчно, че е пропуснал шанс, защото не се е подготвил. И тази болка не го парализира, тя го променя. Марк Аврелий беше прям: това, което ни наранява, ни учи, ако сме внимателни. И това е ключът: внимание, бдителност.
способност да погледнеш себе си, преди да обвиняваш света. Тип 5. Хора, които се отказват. Лесно последната характеристика на тези, които никога няма да станат богати, е липсата на постоянство. Започват проекти с ентусиазъм, но при първото препятствие се отказват. Започват инвестиции, но продават всичко при първото сътресение на пазара. Искат да научат нещо ново, но се отказват от курса преди да стигнат до половината. Живеят в цикъл на ентусиазъм без изпълнение и на отказ преди да достигнат зрелост. Богатството не е награда, то е конструкция. И всяка конструкция изисква постоянство. Разликата между тези, които постигат, и тези, които само мечтаят, е в тихото повторение. Дори когато никой не вижда, дори когато няма аплодисменти, дори когато всичко изглежда прекалено бавно. Авторът Сет Годин нарича това потапянето. Този момент, в който първоначалният ентусиазъм е отминал, но резултатите все още не са дошли. В този интервал повечето се отказват, но малцината, които остават, жънат плодовете, които само търпението позволява да се постигнат. В финансовия свят това е очевидно. Който сее години наред дори и с малки печалби, в крайна сметка, жъне експоненциално. Но който скача от идея на идея, търсейки преки пътища, винаги започва от начало и никога не стига до целта. Епиктет казваше: нищо велико не се създава наведнъж. Бъдете търпеливи. Търпението в този контекст не е пасивност. Това е интелигентна упоритост. Това е да понасяш скуката, забавянето, невидимото усилие, защото знаеш, че градиш нещо по-голямо от бързането. И това е моментът, в който много хора се отказват. Защото бързането изисква незабавен аплодисменти, но величието изисква тишина и повторение. Току-що се запознахте с 5 типа хора, които, ако не се променят, никога няма да постигнат истинско богатство. И може би в някой момент от видеото сте се разпознали в едно от тези описания. Ако е така, това не е повод за вина, а повод за бдителност. Защото това, което ви задържа днес, може да е точно това, с което трябва да се сблъскате, за да растете. А стоиците разбират, че трансформацията не започва във външния свят. Започва, когато спрете да се криете зад извинения и започнете да действате дори и в тишина. Избягвайте провала. Не се оплаквайте. Не спирайте да учите. Не обвинявайте другите. Не се отказвайте прекалено рано. Тези поведения не са част от вас. Те са само навици. А навиците могат да се отучат с внимание, повторение и избор. Както казваше Марк Аврелий: имаш власт над ума си и там се крие свободата. Сега ми кажи, кой от тези 5 типа най-много ти допадна днес и по-важното, от кой от тях си готов да се откажеш. Коментирай по-долу. Сподели това видео с някой, който се нуждае да събуди собствения си потенциал. И не забравяй, мирът не е отсъствие на хаос. Той е достатъчна подготовка, за да се изправиш срещу него и да го победиш в тишина. Пътят е дълъг, но започва с едно решение. И това решение все още е във вашите ръце.